Здравейте! В четвъртото видео, добре дошли в четвъртото видео от серията Познавате ли вашия онлайн магазин? Сега ще разгледам една метрика, която се нарича цена на поръчката или cost per order, което е много важна метрика, защото показва колко пари ние инвестираме, за да придобием една поръчка към нашия онлайн магазин. Защо е важно това? Защото ако ние, например, инвестираме в реклама, независимо дали става въпрос за Google, за Facebook или за премиум реклама или по друг начин, ние знаем колко пари сме инвестирали. В същото време обикновено знаем от този канал колко поръчки са ни дошли. И когато разделим едното на другото, се получава цената на нашата поръчка. И ако, например, ние сме похарчили 1000 лева за реклама и сме осигурили 100 поръчки от тази реклама, цената на нашата поръчка е 10 лева на поръчката. И сега, за да разберем дали сме на печалба, ние трябва да знаем всъщност колко печелим от тази поръчка. И затова тук влизат и понятия като lifetime value на клиента и така нататък, неща, които ще разгледаме по-късно. Но за сега е важно да познаваме за всеки един наш рекламен канал, който използваме, какви разходи и какви инвестиции правим в този рекламен канал и в рамките или срещу всяка инвестиция колко поръчки получаваме. И като разделим сумата, която е инвестирана на броя на поръчките, получаваме стойността на тази поръчка. И тази стойност трябва да е достатъчно малка, така че да я носи печалба и компанията да може да се развива и да печели повече, колкото харчи за реклама, например. Независимо дали става под формата на директно плащане или под формата на инвестиции във време, хора и така нататък. Така че този показател е добре да си го следите много внимателно и да инвестирате само в канали или да се опитвате да оптимизирате своята реклама по такъв начин, че стойността на цената на вашата поръчка, на която придобивате една поръчка, да бъде все по-ниска и по-ниска и тя да бъде доста добре кореспондираща с печалбата, която имате от дадена продажба. Това е едната стратегия. Да имате момент на печалба. Другата стратегия е това, което се прилага много често от мобилните оператори, например. Те влагат много средства, много инвестиции в реклама, за да спечелят своя първи клиент, но те знаят, че този клиент, като дойде при тях, той няма да си купи само едно телефонче или да си купи една сим-карта за 10 лева. Ами този клиент един вид ще бъде дори с години техен клиент, да го обвързват с договори. Много добре знаете, че операторите използват договори за поне 2 години. Така че те знаят, те може би инвестират повече пари за реклама, отколкото конкретната сума, която той ще похарчи при първо идене в офиса, но знае, че той с течение на години ще похарчи 20 пъти по толкова или 30 пъти по толкова, т.е. неговото lifetime value на този клиент, дългосрочната стойност на този клиент за компанията, и те могат да се позволят да инвестират тази сума и цената на поръчката да бъде висока. Затова вие трябва да познаете много добре първо цената на поръчката, за колко пари придобивате нова поръчка, и да знаете и стойността на вашите клиенти във времето, така че да знаете, че дали тази поръчка ви е изгодна или не. Тук се намества, разбира се, друга метрика, която няма да разгледам точно в това видео. Cost per Customer Acquisition. Това е цената за придобиване на един нов клиент, което директно релира с дългосрочната стойност на този клиент. Но за начало нека да кажем така. Стойността или инвестицията, която правите за всяка една поръчка, е много важна стойност, показател за печелившостта на вашата компания и е важно да се следи и да се поддържа минимално, колкото може по-малка, така че да вие да бъдете постоянно на печалба. В противен случай, вашата компания постепенно затъва, защото инвестирате повече, отколкото може да си позволите да похарчите. Това беше от мен по този показател. Благодаря ви за вниманието и продължаваме с следващите метрики, които са важни за успеха на вашия онлайн магазин и за да го познавате по-добре.